Ако не изригва от теб въпреки всичко, не го прави. Ако не бликва спонтанно от сърцето ти, от ума ти, от очите ти, от червата ти, не го прави. Ако бориш пиксели с часове, взирайки се в екрана или обикаляш улиците на сила, търсейки красивият кадър, не го прави. Ако го правиш за пари или харесвания или за жени, не го прави. Ако трябва да натискаш спусъка и после да се чудиш дали си достатъчно добър, не го прави. Ако се насилваш да подражаваш на стила на друг, забрави. Ако трябва да чакаш то да избухне в теб, чакай търпеливо. Ако никога не избухне, прави нещо друго. Ако чакаш одобрението на приятелите си, на гаджето, на майка си, на някого изобщо, не си готов. Не бъди като онези хиляди фотографи с скъпи камери и ефтини кадри. Не бъди скучен, не бъди фалшив, не давай път на егото си. Галериите и конкурсите по света си умират от скука по кресливи хора като теб. Не добавяй още шум, не го прави. Освен ако не изригва от теб като експлозия. Освен ако покоят не те побърква до лудост, отчаяние или самоубийство, не го прави. Освен ако слънцето в теб не гори до болка, не го прави. Когато наистина дойде времето и ако си избран, то само ще се случи. И ще продължава да се случва докато умреш или докато то умре в теб. Няма друг начин и никога не е имало.